Не знам кой го измисли това име, ако се Аз. е Марти. Боровец с Т. Вместо с Т. А как се Много изправям, ясно. когато... Кой е хоста? Марси. Аз. Тя измисли Що? боровец с Ц. Боровец с Ц много силно, какво? С Т ли искаш? Така се пише по принцип. Ти не дей да ми казваш как се пишат любимите ми вафли, разбираш ли? Можеш ли да нагласи сервер? Как се нагла... Аха, Мисъл да е там с колко да почвам и колко време и такива работи. Аз нищо не съм пипала. Колко Между хънтъра, другото. дали като Откъде се намериш пипа някой това? другия да става хънтър. Той е пуснато на То сме малко Той е пуснато на Infection, ама откъде се нагласят тия работи? Имаш време, примерно, за криене, за рисуване. Къде се пипа това нещо? Еми там. Къде там? На копчето. На копчето, господине, на копчето. Де да дърпаш. Свали го както трябва. Има болче, господине. Има болче. Отви болчето. Копчето, виж, Роско ти подскача на копчето. На На другото копче, бе. Не трябва да избираш кой да е хънтър. На меншана ли? Меншана е бе голям. Мога пуснеш на Давай на рандома. От падне. Марио, слез от тука. Слез от тука. Ами снег там долу. Слез, бе. Еми прогрес. Абе няма бе. Как така имам лимитирани патрони, бе? Това принципно трябва да го изключваш. Ами аз не знаех, че изобщо има такъв вариант да бъде включено. На меншана ли? Меншана е бе голям. Мога пуснеш на Давай. Ще яко да намериш поне един реално погледнато. Реално погледнато, ако Няма обичаш. шанс. Ето, няма проблем, намерих. Нямам думи. Мале, тук 100% няма намерите между другото. Обещавам. Как всеки път Какво мене, гледам, бе, човек? Кажи ми, о, почели бяга. Откъде идеш? Колко сте ми кьорави? Това си го нарисувах на гърба, ли бе, много съм Да, зле. рандом, да, малко повече на рандом. Ще ми гледаш. Виж бе, в пак началото има да гърба. си избираш. Защо съм толкова голяма? Какво цъкнах? О, как да се скрия сега? Има едно място е тук, което... Ако имам малко късмет, може и да не ме видят. Не, тук ще ме видят. Няма как да са толкова слепи. Ама, какъв е шанса да не ме видят, actually? Ако аз не ги виждам и те не ме виждат. Добре, Много е гадно да се криеш, наистина има умно. да, Марио се крие като сангала. Се крия, аз ще ти кажа. Майко, това ако никой не ме види, ще съм много... Защо ме карат да варя графичния таблет? Да им покажа как се рисува. Кой са боядисна тук що е? Да ти дължах, че си пред мене, бе, мама му стара. Пием кафя, става изведнъж. Питагорови окръжности, Борис. Сирчо. Борис, дали Боже, Кой какво не намери говоря? още? Салвадор, нали? Зоско и... Не знам, ама... Аз съм с буква. Супер. Защо съм квадратна? Как така? Джиджи. О, как да се скрия сега? Какъв е шанса да не ме видят тук? Значи, според мене, Марио няма да ни намери толкова бързо. Оле, той Ямев е до мене, бе. Не, какво не? Еми, матурите, бе, ето. Първо това да проверяваме. Дай бейсик мислата, човек. Конски мадей. Това мап винаги се прави на конски мадей, винаги си избирам различен код. О! Ти си, бе. Чай, кой още е жив? What? Някъде Някой я тук е. видя за малко.
Ако това точките почнат да се дигат, просто спрете на едно място. Абе, Мамка му. Колко пъти ме моля, как не го подмина. видях се пред очите ми? Човек, как наистина не ме видя. Пак си избра грешното. Имам един О. хайдинг спот, който е много добър. Идва Марио, не се притесняй. Първо тебе ще намеря, нали знаеш? Стига, бе! Шо свиркаш, като се знаеш къв си? Да, но апдейта ми даде малко скил, че нещата са много зле. Споко. Ама Ама на да, главата ти, бе, човек. да, виж колко е яка. Като на Темерут. И радвай се, че не мога да бия в тази игра. Какво ми е на панделката? Сега или първо ще намеря тебе или Марио. Няма средно положение. Чакай, че рисувам, бе, какво ще търсиш? Идвам. Дръжте се. Мале, тя идва. Захожда. Заходих. Трудна пътека. Какъв е този мап, бе? Да, Стилка. Какво гледам? Какво стана, бе? Какво а, гледам? Ама аз не бях там. Аз не бях там. Аз се знаех, Ако че ти ще е за тях. първи. Мат, спис. Те ще дойдат, да. Буквално се спалнах и те видях какво гледам, бе. Попадат тук се рисувам. докъде? Това път е само Марси един не може да е помни. толкова трудно. Толкова трудно ми е. Всички ме виж, знали са, Вижте по-да ме го не са къде. го виждали. А, Значи, what? моят спот си беше тук супер добър. Ама Супер, човек, бях виж направил къде са ти системата. клонингите. Виж къде са ти клонингите, Е, човек. аз къде я знам, аз ги изтрах без да искам. И те с някакви пози си ги Като ги изтираш. Дозира. Гледаш. О, тук няма шанс да ме намерят, Give me a между moment другото. and I will... Марси, уби ги. Нали бе? От смях, да. Ужасна си. So, Peter, do you want to play like a chameleon? Изядох тук, между другото. Буквално е перфектно. Буквално е перфектно. Някакво да се обърка човек. Повече от това не мога, даже мисля, че си тролнах сега това. Ей, Габо чака стилката за изпит. Кино. Леко да не бе оцелиш само. Леко ще ме настъпиш. Що ползваш моите тактики, бе? Опа, завъртя се. Некой ще е балон, ама не ви занимава да търся по балоните. Леле. Не знам, аз само мога да търся. Как така? Аз обичам да се крия. И аз обичам, а не мога. Не. Как търсят. Не. Как фарми точки. А те точки за какво са? Еми като тъглият и те стрелят. Да, ама... Еми И класация. Марси, къде е, че да я гледате да не я стрелят? Някъде. Нали за чак са изключили точките, бе, тихо, бе. А, Много сте прости и двамата. Аз си мълчавам, викам, айде. Тролите. Няма къде нищо. Лошия. Не, моля да не падай. Как стилката още е жив, бе? Да, и аз това се чудам. и аз как съм А още Пикасо? жив? Нещо ви нарисува от ус. Или се е набутал зад някой шкаф без да иска. Има някой потивала, бе. Не мога да оцеля. Всичко знаме. Ето стилката. Къде бе? Потива. Виж го какво се е направил. Не разбрах какво стана, но определено полумесеца ме пази, не знам за вас. Полумесеца ме пази. Човек,
Аз седях върху една количка, Аз супер си видим. Супер видим с полумесеца отпред, той ме пази, просто не мога ме видите. Той добре, че е деп. Олен удар под кръст. Може да се опитам да се нарисувам Трябва да си го като... сложа така в ръба, за да му виждам какво става. Я да Марси, това видя. Мечо пух ли е? Не, това е ленивец. Опа. То много прилича, бе, Аплекс. Краката ми, що са бели, бе? Мале, Марси, намери ли един? Де да знам, Мъки. пухва ли са нещо? Ами Какво първия чувам, бе? милион, не гледайте ако прави 77. Опа! Какво? Кого би, бе? Маматарката. Беше се направил на лампа, май. Има някой горе. Не съм горе, бе. Къде си? Я ми обади къде си. Не Я горе, не свирни. горе. Я свирни. И аз свирни, ако си мъж, между другото. Свирни, бе, Силка. Къде спами? Ето, трябва спаме да- до сега. Ми да, значи тук трябва да си някъде. Не, след там. Я, къде се криеш? Не съм Не, там. съм там. аз тук не те намеря, тук нема слезна. Къде си? Той те лъже, бе, Марси. Нали го чувам, че от Глупост. тук свири. Що лъжеш? Не лъжа. Свири пак. Седи просто. Не забравяй как седи. Чай си Едно, нямам. едно. С едно, аз си разместих байндовете, бе, човек. Оф. Какъв си. Абе, къде го Нещо чувам, бе? Не, тук е. Къде е обаче? Тук. Отказвам се от тебе, нема те търси. Проверих Турско всичко знаме червено фарми. този път. Турско знаме фарми. Няма шанс пак да е турското знаме. То матарката чува свиркане, братле, веднага се връща. Ще чувам от вас, леле. Що се връща с свирки, бе, матарски? А ти що правиш свирки, бе, Ивановка? Защото се предлагат за това. Сега ще е на някакво супер скандално място и много ще се ядосам. Колко пъти ме подминахте? Свирни, бе, свирни. Ах! Имате 20. Айде! Твърде много жокери пуснах там. Да. И то си казах, че та будалка, че си горе. Няма проблеми. Марио! Ужас. Марси, как Матарски. не му цели мен, просто не. не знам, човек. Къде си ти? Как не ми... Не. Не ти стреля тук, Не. не ти стреля, не му цели. Аз под тебе съм старе... Колко? Охо, гайс, тук имаме възможности. Видиме къде няма да ни Къде за види. добрата са? Ей, тук няма да ни Върти. види според мене. Да. Обаче ти я промени, да. Аз тук не мога да се нарисувам адекватно. Стилка, направи си някакъв турски мущак, ще я да кажа. Може тук. Осман Паша. Мале, Перфектно е. трябва да е така. Няма да ме види. Гарантирам ви, че няма да ме види. Значи так, Марси, кому съм ще правиш лой, намека. Добре. Ето това намеря, снима да го тъй. Няма да ни види тук. Какво става, бе? Няма да ни види тук. Това е последна и стан. Ужас. Ти на добре се нарисувал, бе, Стилка. Нали? Много ми е шукър.
Не ме виждаш, не ме виждаш, не ме виждаш, не ме Малко виждаш. стъхнах. Оп! Ето оставям. Не накрая. Даже си взех и снак, за да му гледам сира. Така, next. Тук сме за убийства. Тук сме за убийства, между другото. Мале. Уоу, убиеца. Честита нова година. Секунди, сега ще свирне. Къде сте, гиди? Между Как го е другото, нека тръгва да кача обаче? Амеф е единствения, който ще има шанс да ме намери. Махнеч се, от мен ще свирна, махнеч се от мен ще свирна, къш. Окей. Умре, това стана. Чай да го объркам, докато е в другата стая. Я само да му си сипаме на това. Кой свирка? Я да свирне пак. Стига де! Не е честно! Аз стрелях там, бе. Оф, не си стрелял там. Човек, ти беше моят спот и първо ме намерих, като бях на него. Леле, значи Така ли? къде съм бил точно където трябва. Човек, Да, ти и ме гледаш към гледаше нея. мега много. Защо пак аз съм хънтър, бе? Стига, бе! Найла спота, вика. Това мап ли? Ох, знам за кой спот говориш. За кой? Не, ни каза. Първо да него ти ще да проверя, нали знаеш, ако си там. И мислим за едно и също. Хубаво, заповядай. Я... Положителя за кокаин. Хе-хе, ко правим? Така, идвам. Ох, няма да занимавам, да не ме намериш. Ей! Ей! Ей, ела тук, бе! Ела тук, бе! Абе, Какво стой, бе? стой, бе! Марко ще оцелим, бе. Да, бе. Гони някой. Аз не го виждам. Да, ти не виждаш. Не. Ще утре като тя. Абе, нормален ли си, бе? Айде, мърси, нали идваше за спота? Че е черева, бе, човек. Айде, Марси дали ще успее. О, значи съм в правилната стая. Така. What? Така да го чувам отгоре. What? Верно е в тази стая, ама къде possibly може да се е изкрил? What? Аз съм много задачена в момента, между другото. What? Той сега ще свине, ще го намеря. What? Нямаш. Как да... Аз го видях, Къде? ама не мога да стрелям. Е, той е бъгнал, значи. Не съм. Има начин да ме откъвате. Е, това е скандално, между другото. Това ако нямаше свирка, никога нямаше да те намерим. Я да видиме. Какъв е този мап, бе, Марси? Не От знам. това бе, човек. Такова имам, бе. Това добър спот ли е, гайс? Не много, но ще пробваме. Как се мутва? Чат. Сега си мисля, че е намерил най-добрия спот, обаче ще бъде намерен първи. Човек, аз нямам време да се намеря спот. Между аз. Не го замапай съм като... Как е? Free paint мода? Добре съм. Окей, аз нямам време. Няма време своите. Играя от стар лаптоп, приятелче. Това ми като извинение. Не ми кажа на които очи, да не поръчат, че не е така. Извинявай. Не, бе, не става такова. Ще го видя. Добре. Между другото, сложи ми и шегата забрана.
Не, моля ти се. Банан? Я ще Банана. Синчик са. Не, Много не, добре. за банан някой. Добре, ще това е достатъчно. Да, имам си. Музичка обаче е топ. Давайте да. Тук нещо лежи, не как трябва. Ти си имаш по-добри от Бълчо. И на него. И от имаш поздрави. Мерси на тебе, поздравя. На здраве. Ай, не знае, това е пикс. Милички имам. Мисля, че тук ще сложих. Това четиво, що лети отзад? Кое е четиво? Или другата стая? Някакви калежи са както трябва. Да. Чат, много сме стелство, чат. Това май всеки. Тук има много спотове. Да използвам нещо те така. Те не знам защо, не ми направи впечатление, че много се въртят тия песни, че сменя. Чат. Лаки. Бай. Пуй свири, бе, стига си свирил, бе. А, Не бе. лъпнеш тя свирка. Вай. Много лошо. Шегичка, бе. Свири му. Аз съм мислех, че Марс Джърс. О. Добре, ще под масата, бе, Марио. Търсе, бе. Не, много съм стелтнат просто. Май не ме видя. Бърта стая клир. Да му свирна ли? Май ще му свирна. Я прати. О, сега ще видя. Ужасен мап. Помпата, що така ме подмина, бе? Вижте, бе, вижте, бе. Не. Мате, много добре Много съм добре. съблимнал. Тилка, добре. Марио седи и Добре, го гледа и не го вижда. Ехе. Мамо. Ама аз Тук се направо отдувам. станах част от околната среда, между другото. Аз също станах част от книгите. Ма Аз 100% обаче това го гледа в мисля- TikTok. Не, между Мисля другото. да-